Не можах да си довърши предното видео, обаче ето ме на 52,5. Може да видим всички бръчки вече, под очите. Big time. С това моето спане, ставане, лягане. Така седят нещата. Слава Богу, предишната нощ, последната нощ, тази ден, не беше от най-лошите. Да кажем, че беше една от малко по-добрите. Но общо взето с съня имам огромен проблем. И то е, че много трудно заспивам. В момента, в който заспа и се наложи да стана, къде, защото ми се ходи до тоалетна или нещо друго, после заспиването е огромна мъка. Откакто съм и с чупен крак, пък нещата стават една идея по-зле. Защото кракът има нужда от раздвижване, наместване и така нататък, и така нататък. Започнах да пия различни добавки преди няколко години, като започнах с най-безобидната Ментаглок Валериан. До някъде помагаше, но нещата така или иначе си вървяха в някакъв ритъм, в който едно и също всеки ден не може да се спи, няма... В смисъл, абсолютно един и същи модел. Без значение какво взимам, някой път по-скоро тези добавки и добавки най-вече ми влияят, така че да спя малко по-дълбоко, което все е нещо. Сега съм на ашваганда, като заедно с нея взимам и нощна иглика, защото всъщност от въпросните години, както зазлях със съня, аз всъщност съм в менопауза, което предполагам е нещо съвсем закономерно, макар че не усещам някакви сериозни вълни. И въпреки всичко, пробвам всичко. Ама всичко. Чета, гледам, медитация, йога, всичко. И дойде ли лято, Богу. Имам чувство, че попадам в страната на как се казват тези които страдат от безсъние. Инсомниаците. Добре, на това видео не е за да се оплача, а за да се представя по някакъв нетрадиционен начин. Аз съм Лили, почти на 52 и ужасно обичам да пътувам. В момента обаче съм възпрепятствана заради счупен крак, за който ще ви разкажа как се случи това малко по-нататък. Надявам се в този канал да може да видите част от пътешествията ми или защо пък не всичките, да понаучите кое колко струва, колко много ме е впечатлило, защо си заслужава или не си заслужава да отида. Изобщо да разберете за преживяванията и мисля, че ще ви е интересно. Всичко останало е за мен божа работа. Дали ще имам такива или онакива проблеми, или въображаеми, или истински, това няма абсолютно никакво значение, защото живота си върви, според мен, по начина, по който трябва да върви. Той си следва един естествен ход, характерен за съответната възраст. И аз вярвам в това. Вярвам, че когато искаш нещо наистина много силно, то се случва. И едно от нещата, които исках много силно, беше да обиколя света. И тази мечта датира още от трети клас, трети клас, или четвърти, може би, когато въведоха предмета география в училище и аз абсолютно се влюбих в предмета, абсолютно се влюбих в картите на света, в това да знам коя държава с коя столица е, реки, океани, морета, природа и оттам нататък нещата се завъртяха около тази мечта. И затова наистина трябва да се вярва и не само трябва, но когато наистина имаш страст към нещо, живота прави така и ти дава такива възможности, че да можеш да реализираш тази страст. Така че пожелавам ви го, пожелавам ви лек ден и до скоро. Ще се видим!